Как хитър Петър получил името си? Когато бил още момче, Петър отишъл да слугува при един чорбаджия. Била зима, вечерта паднала рано, а в къщата кипяло оживление. Домакинът приготвил богата вечеря и поканил гости. Студът бил люто пронизващ, но чорбаджията рекал: „Петре, иди стой при вратата. Когато гостите дойдат, ще им отваряш.“ Петър, треперейки от студ, отварял и затварял, докато му хрумнала хитра мисъл. Заключил вратата и започнал да пита: „Кой си? Казвай си името, за да ти отворя.“ Които си казвали името, ги пускал, а на уния, които мълчали или се смущавали, не отварял. Те се обиждали и си отивали. На другия ден чорбаджията се ядосал, че не отишли всички поканени. Гостите пък се сърдели, че не ги пуснали. За да се сдобрят, чорбаджията решил да организира ново угощение в друга къща, където пак слугувал Петър. След като се наяли и напили, чорбаджията дал на Петър остатъците от яденето и рекал: „Занеси това вкъщи и го дай на този, който най-много ме обича.“ Петър тръгнал, но вкъщи първо го посрещнало кучето, размахало опашка, подскачало радостно. Петър решил, че именно то е най-големият почитател и приятел на господаря му и му дал гозбите. Когато чорбаджията се върнал, жена му го посрещнала със сърдит поглед. „Не ми ли донесе поне хапка от вкусните ястия?“ „Как, нали Петър ти донесе?“ Не е донесъл нищо.“ Чорбаджията повикал Петър и попитал: „На кого даде яденето?“ „На този, който най-много ви обича, на кучето ви.“ Господарят се възмутил, че кой ме обича повече от жена ми. „Ще ви покажа“, рекал Петър. Повикал кучето, господарят го ударил, той изквичало и побягнало. После го повикал, то се върнало, върти опашка, милва се. „Сега направете същото с жена си.“ Господарят ти ударил лека плесница. Тя се разсърдила, заканила се и избягала при баща си. Не пожелала да се върне, колкото и да я молили. Петре, май си прав, кучето ме обича повече, но сега как да върна жена си?“ „Дай ми 5 гроша и ще видиш.“ Петър взел парите, купил кокошка и масло и тръгнал по улицата. „Купувам кокошки и масло, до вечера ще има сватба.“ Господарката чула гласа му: „Петре, каква сватба ще има?“ „Ти замина, а господарят ми реши да се ожени за по-хубава жена.“ Жената на бегом се върнала вкъщи и се сдобрили. И от тогава селото започнало да го нарича не просто Петър, а хитър Петър.